Рила е едно име, едновременно нежно като име на жена и твърдичко като име на камъче, скъпоценно камъче, някакво от планината, като кварц, като лазурит. Ако бях поет, щях да напиша стихотворение, в което името Рила щеше да се повтаря на всеки куплет. Идва от старославянски или тракийски, никой не може да каже. Но означава водна планина. Планина с много вода. Едни от най-прекрасните реки в България извират от Рила. Извират от три, но да кажем две прекрасни езера, като очи на жена, сини очи. Но когато времето се заоблачи, очите стават сиви и почват да излъчват студенина. Тогава, пътниче, внимавай, далеч от водите на тия езера.